Изключително ми е приятно след края на извънредното положение да направим първа копка по поредния европейски проект, който спечели община Генерал Тошево. Ще направим тази копка в формата на втора лепка, тъй като по същата оперативна програма направихме в районен съд Генерал Тошево по единия от проектите. Защо по единия от проектите? Защото в втората програма по региони в растеж спечелихме 9 сгради, от които 4 обществени и 5 жилищни. И трябва да направим 2 официални първи копки. Това е втория проект. Изчакахме да мине извънредното положение в Република България. По този проект има финансиране, както представиха преди малко колегите, 5 сгради, 3 обществени. Така че след като приключим и с тази обществена сграда, обещаваме, че в Генерал Тошево вече няма за енергийно обновяване на обществени сгради. И всички държавни институции ще бъдат настанени в хубави, уютни и енергийно обновени сгради. Тук ремонта ще се състои в ремонт на покрива, топлоизолация, която ще се положи на стените и разбира се ще приведем сградата с по всички изисквания на наредба номер 4 от 2009 година за достъпна среда. Ще бъде сложено подемно устройство за хората с увреждания. Нека да си пожелаем успех на колегите от дирекция социално подпомагане, търпение и кураж. Те ще ни бъдат допълнителен строителен надзор. На изпълнителя, на господин Добрев, както винаги, да пожелая лека работа, качествена и разбира се да бъде изпълнена в срок. И нека си пожелаем успех и на колегите от екипа. Разбира се, след малко повече от година, предполагам, в най-добрия случай да си възстановим парите от оперативната програма Региони в растеж и да не пропусна. Стойността на самия проект е почти 60 000 лева с крайна цена с ДДС. На добър час и успех на всички! Благодаря на господин кмета и на община Генерал Тошево, че се грижа за гражданите на общината, тъй като нашата роля е да подпомагаме хората с увреждания и да полагаме социални услуги за лицата и за гражданите на общината. И включването ни в този проект, предполагам, ще повиши и нашата работа, и достъпната среда за гражданите. Благодаря още веднъж. Първо искам да изразя задоволството си, че точно нашата фирма беше избрана за откриването на обекти по процедурата за енергийна ефективност. За мен това е една добра оценка за работата ни с общинското ръководство в град Генерал Тошево в последните години. И аз смея да твърдя, че след 2 месеца тук ще има една красива сграда, качествено изпълнена и в срок. Ще бъде подменен покрива на сградата с нови цигли и дървена конструкция. Ще бъде изпълнена топлоизолация с 10 см SPS стереопор. И мисля, че другите подробности просто вътре има някои допълнителни работи, които ще бъдат изпълнени. Да си пожелаем, пак ще кажа, след 2 месеца една хубава сграда, която да радва гражданството на град Генерал Тошево и гости.